В истия час. Пета неделна беседа от том 3 на серията Сила и живот, 1918 година. Защото Дух Святи ще ви научи в истия час, що трябва да речете. От Лука, 12 глава, 12 стих. Много от съвременните учени, мъже и жени, имат криво понятие за духовете. Като чуят думата дух, изтръпват. Страшно нещо е за тях понятието дух. Въпреки това, често се говори, че духът на този или онзи народ е силен, бодър. Казва се още, че даден човек има благ дух. Значи и учени, и прости се служат с тази дума. Тогава на какво се дължи този страх? Казано е в писанието. Начало на мъдростта е страх Господен. Да се страхуваш от Господа, това е начало на мъдростта. Но да се страхуваш от дух, това е невежество. Ако остане в тъмнина, човек се страхува. Ако попадне на кръстопът, пак се страхува. Този страх се дължи на незнание. Страхът е качество на животните. Като ви срещне някое животно, гледа право в очите ви, не знае какво ще правите с него. Животните се страхуват от хората, но и хората се страхуват от животните. Казано е обаче, страхливият няма да наследи Царството Божие. Плодовете на духа са любов, радост, мир, дълготърпение, вяра, кротост, мъдрост, въздържание. Духът е най-високата проява на Бога. Той разкрива световете. Той носи светлина. Той е създал всичко. Доброто в света се дължи пак на духа. Под думите светъл дух разбираме същество, което е завършило развитието си още преди хиляди и милиони години. Светлите духове разбират пътя, по който съвременните хора вървят и могат да ги опътват. Благата на физическия свят се дължат пак на светлите духове. Светлината, от която се ползваме, не е нищо друго, освен резултат от тяхната интензивна мисъл. Тя се отправя към Слънцето и когато се изпраща на Земята, превръща се светлина и топлина. Какво количество светлина и топлина ще възприеме човек? Това зависи от неговия мозък. Ако той държи главата си отрицателни мисли, вместо да всмуква слънчевата енергия, както земята всмуква водните капки, става отблъскване. Такъв човек е лишен от светлина в мозъка си, поради което няма живот в себе си и интензивност в мислите си. Що се отнася до живота на неговата мисъл, може да го уподобим на живота в пустинята. Такъв човек отрича смисъла на живота. Много естествено. Какъв живот може да се очаква там, дето духът не е дал нито един плод? Ако човек не яде и не пие вода няколко дена, животът губи смисъл за него. Дайте му хляб и вода, животът му веднага ще се осмисли. Докато диша, човек се радва на живота.
щом започне да се задушава, животът му се обезсмисля. Значи духът се проявява чрез яденето, пиенето и дишането. Мнозина се запитват, не е ли могъл Бог да създаде света така, че да не се нуждаят хората от ядене, пиене и дишане? Наистина, какво би представлявал светът без ядене, пиене и дишане? Кое ще бъде красивото в такъв свят? Днес дишането, яденето, пиенето представляват истинска красота в живота. Опитайте се да отнемете тази красота, за да видите какъв свят ще създадете. Смешно е положението на онези философи, които разсъждават по този начин. Те не могат да преобразят себе си, а говорят за създаване на един свят от нищо и без нищо. Те приличат на онази публика, която поканила Паганини да им свири. След като изпълнил програмата си, те го запитали: на три струни можеш ли да свириш? Мога. Той извадил едната струна и свирил на три. На две струни можеш ли да свириш? Мога. А на една струна? Мога. Без струни можеш ли да свириш? Мога. Всички се приготвили да го слушат как ще свири без струни. Дълго време го очаквали да се яви на сцената, но той не излязъл. Да изисквате от цигуларя да свири без струни, това значи да се слеете с Бога. Само там човек не се нуждае от струни, от цигулка и свирене. И тъй, като се говори за духа, не го разглеждайте като нещо, което можете да пипнете, да видите или да чуете. Той не е нещо обективно. Ако искате да го познаете в музиката, ще го почувствате съотношението между тоновете, а не в самите тонове. Невидимото, неуловимото в музиката, в словото, това са проявите на духа. Дето е духът, там има разширение, подем, светлина, радост, сила, простор. Като кажем дух свети, разбираме съвкупност от светли духове, свързани с Бога. Те излизат от Бога по двойки. За тях именно е казано, че са направени по образ и подобие на Бога. Като проникне в душата, духът изглежда светъл, но сам по себе си той няма светлина. Слънцето изглежда светещо тяло, понеже лъчите му падат на земята, отразяват се и стават светли. Всъщност, слънцето не е светещо тяло. Ако гледате земята някъде от пространството, и тя ще ви се види светло тяло. Като се приближавате до човека, виждате го тъмен. Удалечавате ли се от него, той изглежда светъл. Поставете човека на такова разстояние от вас, на каквото Бог първоначално го е турил, и ще видите, че той е светъл и красив. На всеки човек е определено по каква орбита трябва да се движи. Измените ли орбитата на неговото движение, той ще причини неприятности и на вас, и на себе си. Например, момата, като се ожени, започва да заповядва на мъжа си как да се облича, какви отношения да има с хората и така нататък. Тя иска да го подчини като слуга, а с това
изменя орбитата на неговото движение и причинява пакости и на себе си, и на него. Някъде мъжът подчинява жената и я прави слугиня. Душата на човека е божественото начало в него. Никой няма право да я подчинява. Пазете свободата на душата си. Бъдете готови да умрете за нея, но да не я заробвате. Който заробва душата си и който заробва душата на ближния, и двамата са крадци и разбойници. Бог гледа на тях с недоволство. Съвременното общество се нуждае от хора с велики души, които не мислят само за осигуряване. Защо ще се осигурявате, когато всичко е във ваши ръце? Природата има изобилно хляб, изобилна енергия. Човек лесно може да се прехрани. Казано е в писанието: Дух Свети ще ви научи в истия час, що трябва да речете. Понеже духът е тясно свързан с човешката душа, той учи ума и сърцето как да се проявяват. На български език думата дух се пише с 4 букви. Буквата Д представлява триъгълник, който уравновесява противоречията. За триъгълник, в който силите се уравновесяват, няма невъзможни неща. Затова е казано, че за Бога всичко е възможно. Буквата У има отношение към човешкия ум. В тази буква има една равнодействаща сила, която уравновесява противоречията, произлизащи от ума. Буквата Х означава човешките чувства. Тя е образувана от буквата С, взета в право и обратно положение. Буквата С изразява закона на Луната, която в 28 дена се пълни и изпразва. Човек трябва да научи законите как да се пълни и изпразва. Да изпразваш сърцето си от нечистотиите на живота и да го пълниш с плодовете на духа, това е велика наука, до която човек трябва да се домогне. Последната буква А означава закон на божествената хармония. В заключение казвам, духът е онази мощна сила, която регулира ума, сърцето и волята на човека. Дух Свети. Думата свят означава душата, с която човек е свързан. Апостол Павел казва: нито жена без мъж може, нито мъж без жена. Бог не приема нито жената без мъж, нито мъжът без жена. Казано е още, че ако жената напусне мъжа си, а мъжът жена си, няма да бъдат приети в Царството Божие. Напуснат ли се мъж и жена, смърт ги очаква. Защо е така? Защото мъжът представлява духът и умът, а жената – душата и сърцето. Какво ще остане от човека, ако го напусне духът и умът, или душата и сърцето? Той непременно ще умре. Следователно, ако нямаш чувства, и мисли няма да имаш. Ако нямаш мисли, и чувства нямаш. Ако имаш душа и дух, ще имаш и чувства, и мисли, и постъпки. Духът ще ви научи. Това значи, че хората са дошли на земята да се учат. Радвайте се, че има кой да ви учи.
необятна е Вселената. Тя дава условия и възможности на всички хора да се учат. Пред човека се открива велико бъдеще с велики възможности. Трябва ли тогава жената да се пита какво да прави с мъжа си и със своя син? Трябва ли мъжът да се пита какво да прави с жена си и със своята дъщеря? И единият, и другият трябва да обичат. Плодовете на духа са любов, радост и мир. Люби, радвай се и носи мир. Каже ли жената, че не може да обича? Тя е жена без мъж. Каже ли мъжът, че не може да обича? Той е мъж без жена. Каже ли някой, че не може да люби? Той е мъж или жена разведена. Той е паразит, с който лесно се справят. Турят го на пръста си, чукват го и го хвърлят вън. В което общество и да влезе, темел няма да хване. На което дърво и да се качи, плод няма да намери. Велико е учението на духа. То обединява членовете на семействата, на обществата, на народите. Величието на народите се крие в техния дух. Колкото по-велик и мощен е духът на народа, толкова по-светло бъдеще го очаква. Какъв е духът на сегашните народи? Строг и воинствен. Обаче Бог е решил да подложи човечеството на голямо пречистване. Да не остане в света нито един лъжец и крадец. Единственото спасение за тях е покаянието. Те трябва да се обърнат към Бога и да искат повече светлина, да видят погрешките си и да се изправят. Какво се изисква от сегашните хора? Градеж, творчество. Те трябва да приложат любовта и обичта. Умрелите трябва да се съживят и възкръснат, а живите да изправят погрешките си и да се обновят. Кой ще съживи и възкреси мъртвите? Духът. Кой ще обнови живите? Духът. Той ще ги научи да живеят в чистота и святост. Той ще ги научи как да работят, за да придобият плодовете на духа. Как можем да бъдем щастливи? На този въпрос отговарям: вода газите, жадни ходите. Хляб носите, гладни стоите. Не питайте как се пие вода, но гребнете с ръцете си от извора и пийте. Не питайте как се яде хляб, но вземете едно парче от кошницата и го изяжте. Един градинар набрал от най-хубавите си череши в една кошница, за да ги занесе на царя в знак на високо уважение и почитание. Той сам тръгнал да ги носи. Денят бил горещ, слънчев, и за да се разхлади, от време на време хапвал по една череша. Докато стигнал при царя, останала само една череша, но той си казал: хубава е черешата, заслужава да я предложа на царя. Най-после се явил пред него и му поднесъл последната, но най-хубава череша. Царят приел черешата, погледнал я оттук оттам и попитал градинаря: как се яде този плод? Градинарят взел черешата, турил я бързо в устата си, за да покаже на царя как се яде. Царят разбрал как се яде череша, но за него не останало нищо. Той не могъл да направи опит да види дали е разбрал как се ядат череши. Няма защо
да питате как се ядат череши. Като ви предлагат, ще вземете черешата и ще я турите в устата си. Тя сама ще ви покаже как се яде. Мнозина постъпват като царя. Запитват как се прави едно или друго нещо, как се яде, и без да правят опити казват, че това не могат да направят, онова не могат да направят. Докато търсят път да постигнат нещо, докато мислят, ще се намери някой, който ще избърза. Той сам ще направи опита и ще се ползва от резултата. Никога не казвайте, че не можете да направите това или онова. Буквата Н е знак на противоречие. Обаче противоречието се разрешава с частичката, която съединява двата противоположни бряга на буквата Н. Щом някой ви предлага една хубава череша, вземете я, изящи я, и противоречието само по себе си ще се разреши. Духът ще ви научи. На какво ще ви научи? Да течете своите мисли и чувства, да образувате от тях платна, от които да шиете умствените и сърдечните си дрехи. Преди да ушиете дрехите си, ще избелите платната, за да станат чисти, да светят отдалеч. Каква по-велика наука можете да желаете? Някои искат да видят духа, който ги учи. И това е възможно. Но преди всичко трябва да обичате плодовете на духа и да се стремите към тях. Ако искате любовта на някое семейство, обичайте първо децата им. Чрез децата ще се сближите с родителите. Вие искате Бог да ви люби, да се ползвате от Неговата любов. Как ще ви обича Бог, когато биете децата му? Който се стреми към духа, първо трябва да обича неговите деца, т.е. плодовете му. Щом обича плодовете на духа, и духът ще го обича и посещава. Къде е духът? Искаме да го видим. Чудни са хората, които търсят духа вън от човека. Аз, който ви говоря, какво съм? Вие, които ме слушате, какво сте? Ако разбирате това, което ви говоря, ще разберете и духа, и той ще се прояви и чрез вас. Ако аз говоря разумно, а вие се повдигате от мисълта ми, това показва, че духът действа чрез мен. За да се прояви духът на земята и да бъде разбран за вас, той е минал през няколко среди, т.е. обивки. Това е необходимо, за да намали той силата на светлината и трептенията си, да станат поносими за вашата нервна система. Който възприема светлината и трептенията на духа, той се свързва с него. С други думи казано, когато духът е посетил, той коренно се изменя. Това не значи, че е заминал за другия свят, но той се намира в положението на мома, която среща възлюбения си. Години наред тя е очаквала възлюбения си и като го срещне, напуска баща си, майка си, братята и сестрите си и тръгва с него. Преди да срещне възлюбения си, момата се е чувствала като в окови. Щом срещне възлюбения си, т.е. духа, тя хвърля оковите и се радва на свободата си. Духът я учи и освобождава от ограниченията. Ще кажат някои, че това е заблуждение. Кой каквото ще да казва? Духът знае истината, а душата търси знанието и свободата. Щом го намери, тя от нищо не се стеснява.
Тя се е домогнала до реалността на живота. Нека реалистите кажат, кое е реалното в техния живот. Ако изядат една вкусна ябълка, от която са доволни, това реалност ли е? Ако ядат по три пъти на ден и пият вода по няколко пъти, това реалност ли е? Ябълката изяждат, по три пъти на ден ядат, но пак са недоволни. Ако яденето и пиенето е реално за живота, защо сте недоволни? И в яденето, и в пиенето има нещо реално. Но за да разбере смисъла на нещата, човек трябва да не еде и да не пие вода няколко дена. Докато еде много и пие много, той не може да разбере какво представлява духът. Храната и водата са необходими елементи за човешкия организъм, но когато са в определено количество. Увеличат ли се повече, отколкото трябва, те образуват около човека тъмна атмосфера, през която лъчите на духа не могат да проникват. Това състояние създава мрачни мисли и чувства в човека. Настроението му се изменя и той губи разположението на духа си. За да излезе от това състояние, в помощ му иде любовта. Тя отваря сърцата на всички хора, и на богати, и на бедни. Богатите отварят складовете и хамбарите си за бедните и страдащите и казват: «Елати, братя, нека всеки вземе от това, от което има нужда. Досега бяхте в ограничения и лишения, но дойде краят на купоните». Човешкият ред се замества с божествен. Човешкият порядък е само външен. Дойдете ли до вътрешната му страна, там владее пълен безпорядък. Турете вътрешния божествен порядък към външния човешки порядък, за да дойдете до истинската хармония на живота. Духът ще ви научи. На какво ще ви научи? Да хармонизирате мислите и чувствата си. Хармонията носи радост за човешката душа. Който се е хармонизирал, той не прави разлика между хората. На всички се радва. На всички се усмихва. Към всички отправя мил поглед. Защо ще гледаш ближния си сърдито и с гняв? Виновен ли е той за твоето неразположение? Ако си богат, не се сърди на никого, но извикай бедния от дома си и му кажи: «Братко, извини ме, че до сега не съм влизал в положението ти. Гладувал си, но аз не съм ти разбирал. Сега вземи от житото и брашното ми колкото искаш». Ще кажете, че човек трябва да се осигури, да бъде готов за тежките времена. На земята човек не може да се осигури. Какво осигуряване е това, при което смъртта следва човек? Осигурен ли е умрелият? Гробищата са пълни с такива осигурени. Освен сухи кости и празни черепи, нищо друго няма там. Христос казва, че Дух Свети говори само на пълни глави, а не на празни. Казано е в Писанието: «Събирайте съкровища за небето, дето нито молец ги еде, нито ръжда разяжда». Къде ще се турят тези съкровища? В сърцето. Следователно, отворете сърцата си за съкровищата на небето, т.е. за плодовете на духа. Отворете сърцата си за плодовете на духа, за Божията любов
и ги вложете във вашата съкровищница горе на небето. Бъдете щедри и от нищо не се страхувайте. Трябва ли да си внушавате мисли и чувства, които да ви плашат? Толстой разправя как един човек си внушил мисълта, че е направен от стъкло и се страхувал да не падне и да не се изчупи на дребни частици. Тази мисъл работила усилено в ума му, докато станала неразделна от него. Той живял с голям страх, докато наистина един ден паднал на земята и умрял. Сърцето му се пръснало. Много от сегашните хора живеят със страх да не се счупят, да не стане нещо особено с тях. Това е страхът от смъртта. Какво всъщност е смъртта? Напускане на стария мях и влизане в нов. Истинският човек е духът, висшето съзнание в човека, което не се мини, което никога не умира. Висшето съзнание го има във всички живи същества. В човека то е слязло вече и действа отблизо. А в животните не е слязло още. То е далече от тях и в редки моменти се проявява. Един ден, когато хората поемат божествения път и тръгнат нагоре, тогава висшето съзнание ще слезе в животните и те ще заживеят по-съзнателно, отколкото се проявяват днес. Защо трябва да слезе висшето съзнание? За да се прояви Бог. Ще ме запитате, отде знае това? Аз привеждам това, което чувам да се говори горе. Не говоря по своя инициатива. От мен измислени неща. Много неща чувам, но не мога всичко да преведа. Езикът на съвременните хора е лишен от пластичност и музикалност. Необходими са качества за предаване на божествените мисли. За да възприемете мислите на възвишените същества, на ангелите, трябва да живеете в абсолютна чистота и святост. С други думи, трябва да живеете в света на любовта. Като слушат днешната беседа, някои си мислят, какво ли ще им говоря следния път? От кое вино, от кой пилин ще им дам да пият? Никакво вино не даваме. Ние не искаме пияни хора, но трезви, на които даваме само чиста кристална вода. Като пиете от водата, която ви давам, ще се освежите. Ще оталожите жаждата си, а някои ще се изпотят, ще пречистят кръвта си. Христос казва: Дух Свети ще ви научи в истия час. Това се иска днес от всички хора. Когато Духът ви научи какво трябва да правите, тогава светът се радва на добри синове и дъщери. Тогава светът ще се радва на добри проповедници и учители, на добри управници, съдии и други. Не дойде ли Духът да научи хората какво да правят? Не може да си говори за никакво възпитание. За дресировка може да си говори, но не и за възпитание. Влезе ли Духът в майката? Тя ще разполага с нови методи за възпитание. Чрез майката Духът ще действа и в децата. Ако момъкът и момата от детинство още слушат Духа, като се оженят, те ще се радват на плодовете на Духа. Как се женят хората днес? Вие как сте се оженили? Бих желал българите отново да се оженят и аз да ги венчая. Време е старите незаконни бракове да се разтурят и да се образуват нови бракове, основани на любовта.
Тогава ще видите какви синове и дъщери ще се родят от браковете на любовта. Децата ще бъдат чисти, святи, като своя баща, духът. Обществата ще бъдат образувани от членове, които живеят в чистота и святост. Какво повече може да се желая в този свят? Да имате синове и дъщери, родени от духа. Това е най-великото благо, към което човек се стреми. Реалното, същественото нещо в света е духът. Дух свети ще ви научи всичко. Той носи светлината в света, която открива всички пътища на човек. Как ще познаете присъствието на духа? Когато се почувствате силни по мисъл и по чувства, това е присъствието на духа във вас. Когато сте тъжни, скръбни, обременени и скръбта ви се смени с радост, това е духът, който ви е въздействал. Когато сте в безизходно положение и излезете от него, това е помощта на духа. Духът следва всяка стъпка на хората. Но повечето от тях са слепци. Не го виждат. Някои го напиват само, а малцина го виждат. Дето светлината на духа прониква, там има мисъл, разсъждение, виждане. Там е изключено всякакво съмнение и подозрение, всякакво колебание. Трябва ли сегашният човек да се сблъска в стените на съмнението и да се заблуждава? Един млад момък на име Стоян отивал от селото си за града. По едно време се почувства малко уморен и решил да си почине под сянката на едно дърво. Той вързал магарето с юлара за дървото, облегнал се и задремал спокойно на сянка. През това време няколко немирни деца се приближили до дървото, развързали магарето, оставили само юлара и се отишли. Като се събудил, Стоян видял, че магарето го няма. Само юларът останал вързан за дървото. Той се замислил и си казал: «Ако съм Стоян, изгубих магарето. Ако не съм Стоян, спечелих един юлар». Някои философи изпадат в положението на Стояна и си казват: «Ако сме истински философи, изгубихме магарето. Ако не сме философи, спечелихме един юлар». Човек не трябва да се заблуждава, нито да се съмнява в себе си. Ако е Стоян, изгубил е магарето. Ако не е Стоян, пак нищо не е спечелил. Какво ще прави само с юлара без магари? Много хора губят своите магарита и след това се объркват, те ли са или не са. Няма защо да се обърквате и съмнявате в себе си, но ще бъдете внимателни, за да не заспивате дето трябва и не трябва. Като отиваш да продаваш магарето си, не трябва да спиш. Ще бъдеш с отворени очи. Христос казва: «Дух свети ще ви научи на всичко». По думата «всичко» разбираме, че Той ще научи хората как да придобият плодовете на духа. Знайте, че духът е реалното, на което дължите всичко. Търсете духа във всяка велика проява и разчитайте на неговата помощ. Мощно нещо е духът. Дето влезе той, всичко преобразява. Под влиянието на духа и лошият човек става добър. И змията става кротка. Ако нахраните добре грешния, лошият човек
и той ще стане добър. Няма да причинява пакости. Онези, които е озарил духът, трябва да работят за повдигането на бедните, на страдащите, на грешните. Не презирай падналия, но му помогни да стане. Не презирай животните, които ходят на четири крака. Благодарение на тях, вие сте сити и нахранени. Те влачат ралото по нивите заради вас. И животните, и грешниците вършат някаква работа, от която мнозина се ползват. Затова от божествено гледище няма грешници. Има непробудени съзнания, недозрели плодове, но грешници няма. Влезте в положението на грешника и вижте как той се мъчи. Като сгреши, той е недоволен от себе си. Страда и сам се наказва. Обикнете грешника, за да влизате в положението му и да му помагате. Дух Свети ще ви научи на всичко. Като знаете какво представлява духът, не се страхувайте от светлите духове. От въплатени духове може да се страхувате, но не и от невъплатени, които се отличават с чистота и святост. Светия дух носи радост на майката, която ражда. Чрез детето й той я въвежда в нов живот. Светия дух създава добри връзки и отношения между хората. Светлите духове помагат на хората да разрешат мъчнотиите и противоречията в живота си. Те се наричат братя и сестри, помагачи на човечеството. Те носят новата култура в света. Достатъчно е да ги призовем в името на Божията любов, за да ни се открият. Те са избавили и продължават да избавят хората от беди и напасти. Те са постоянно между нас. Следват ни, за да ни помагат. Те са нашите светли братя, които страдаха и се пожертваха за Христа. Днес те се жертват и за по-малките си братя, за да ги спасят. Дух Свети ще ви научи на всичко. По думите Дух Свети разбираме всички светли, възвишени духове, които съставят едно цяло с Христа. В този смисъл Христос е колективно същество. Той казва: светлите духове и ангелите постоянно слизат и възлизат. Те носят мир първо за балканските държави, а после за по-големите, най-после за цяла Европа. Иде мирът, но не скоро, защото не иде с коне, нито с биволи. Пеш иде той. Когато дойде мирът, ще настане голяма радост. Малки и големи ще се радват и веселят. Дух Свети иде да ви научи на всичко. Слушайте Неговия глас. Иде Божествения мир. Той ще възкреси всички мъртви, паднали на бойните полета. Той ще възкреси всички ваши заминали братя и сестри. Носете тази радост на вест навсякъде. Казано е в Писанието. Ще бъде едно стадо и един пастир. Павел казва: сегашните страдания могат да се сравняват с бъдещите блага, които идат в света. Дълбочете се в себе си, за да приемете духа. Да го носите навсякъде по света, в семействата, между народите, в цялото човечество. Носите ли духа със себе си? Дето влезете, ще ви приемат с радост. Господ
да благослови всички присъстващи. Беседата е изнесена на 14 юли 1918 г. София.